Здравейте и добре дошли отново на моя YouTube канал. В Facebook страницата си Астро и Таро с Ади помолих 4 човека да зададат своите въпроси. Като условието беше, че отговорът ще бъде в видео, качено именно тук на YouTube канала ми. Като сега ще разгледам първия въпрос на жена, която пита ще направи ли крачка конкретно човекът, който я наблюдава от месец. Ще направи ли крачка към, към нея. Да видим. Ами, така. А, той излиза, че ви следи в интернет. Най-вероятно, може и да ви е писал. Нека да видим. Ох, това е човек, който в момента преминава през изключително труден, тежък период. Възможно е да сте имали отношения с, с него, да сте имали трудна връзка, да е последвала някаква раздяла, но този човек той много се страхува, той се чувства самотен, изоставен, на него му е студено. И емоционално, и всякак усеща един студ и невъзможност, някаква криза преминава този човек, но в миналото излиза, че най-вероятно сте имали някакви много хубави романтични чувства, имало е радост, имало е. А, да, имало е някаква хармония между вас, но тук излизат две петици, което означава, че този човек даже и съжалява за това, че ви е загубил. Защото за мен това излиза. Такъв човек излиза или който е имал трудна раздяла, но най-вероятно е с вас. За в момента сякаш няма да ви потърси. То даже излиза неговата сякаш енергия, в която просто той е самотен. Тук излиза един мъж, който е разочарован и съжалява за пропуснатите възможности. А, дали ще той ще тръгне, но има някаква пречка между вас, дали разстояние дали един от двама ви е обвързан, Тоест, .е. може би вие сте обвързана в момента. И той е тръгнал, той тръгва към вас с, а, с огъня, виждате ли, той, той, се, а, той е насочил цялата си енергия. Но пред него има препятствие. Пред него пътят има спирачка. Има спирачка. А, така че малко по-трудно ще стане. Дали ще ви потърси, дали ще направи крачка, той ще направи. Но има някакво препятствие тук. Да видим още какво ще се случи. Той ще направи крачка. И тази крачка ще. Ще доведе до осъзнаване, до това съдбата да се намеси тук. Нещо от миналото отново напомня за себе си. Това е човек от миналото ви, това е човек не е случайен. Това е човек, който ще разрови пепелта от минали отношения, за да, за да се върне отново към вас. И е дошло времето. Сякаш и съдбата и вселената и всичко ще, ще напомни, ще получавате знаци. Също така, но тук има възкресяване на чувства. Събуждане на, на чувства. Виждате ли, тук се едно излиза точно от гробищата. Сякаш всичко е умряло, за да се възкръсне отново. Имаме възкресение тук. Страшния съд. Осъзнаване. А, някой тук е осъзнал, че, че се чувства недобре без вас. Че е поступил ужасно, че е поступил а, глупаво, като ви е изгубил. И той ще тръгне към вас. Но тук има една преграда. Тук има една преграда. Това е човек от миналото. 100% е човек от вашето минало. Да видим, ще направи ли крачка човекът, който ви наблюдава. Само вие може да го спасите. Това е човек, който има отчая, отчаяна нужда от вас. Само вие може да спасите сърцето му, само вие може да го излекувате. Вие сте а, дамата на сърцето му, жената, която е спасителка, жената, която е единствено и само тя може да го спаси. Този човек не се чувства добре без вас. За мен категорично, това е човек, който нещо е направил в миналото и сте се разделили, но само вие може да го спасите. Семейството е фактор тук. Може би той иска да бъдете семейство. Дали ще ви потърси, той се чувства изгубен, той а, има страхове, а, той се лута, лута се. Но тук някой или е семейен, тук семейството играе много важен фактор, или вие сте семейна, или някога с този човек сте обмислили да бъдете семейство и той има желание отново да бъдете, да бъдете семейство. Но тук имаме едни тайни, едни страхове, едни лутания по луната. Но определено ще има възкресяване на някакви отношения. Да видим още. Ето, отново имаме а, излекуване на сърце. Точно така. Това е човек, който или ви е разбил сърцето, наранил ви е и сега отново ще се върне към вас. Той иска пак да бъдете заедно. То сякаш и вие сте се молили дълго време за това нещо. Вие сте се молили. Имали сте огромното желание. И изпитвате силна страст и привличане. И двамата изпитвате силна страст и привличане. Това е човек от миналото. Определено е човек от миналото. Да видим дали ще ви потърси. Ще ви потърси ли този човек. Бавно, но сякаш ще го направи. Той в момента може и да се е фокусирал върху върху кариерата си, върху професията си, но тук имаме определено едно разбито сърце и новия шанс, който ще ви се даде. Така че в, в средата на този сценарий, в средата на, на тази история, имаме едно разбито сърце, имаме едно емоционално разочарование и от двете страни, но този човек е готов да ви даде и да ви поднесе нова възможност, стабилност. Той е решен, той е твърдо решен да, да ви потърси. Въпросът е, че тук а, той се чувства и много зле без вас, както ви казах, а, не се чувства комфортно. Не му е добре, страда, и определено бавно, но сигурно, ще, а, така ще ви потърси сякаш и а, ще иска от начало да започнете. Ще иска от начало. Да видим още с една последна карта. Това са много важни уроци, които, които идват. Той може да е по млад от вас. Той те първо така навлиза в, в дебрите на нещо. Дали в работата в момента може би учи нещо или, или работи някъде е започнал. Работата първа и там се развива. Но това са много важни уроци, които учите с, с, с този човек. Много, много важни уроци. Хайде една последна карта. Ами, ето, той ви наблюдава. Това е, може би, по-млад човек от вас. Той има скрит интерес. Той наблюдава всяко ваше действие. Следи ви непрекъснато, но тайно, с шум в интернет. Всичко, което качвате, всичко, което публикувате, го следи. А, може дори буквално да знае къде живеете и там да, да наблюдава, да стои отстрани и да ви наблюдава. Всякак, всякак, всякак. А, това е човек, който в момента работи. То се вижда и по, по другите карти. В момента е хванал нещо като проект, като работа, развива го. Там си е насочил енергията, но определено той има чувства и иска отново да бъдете заедно. Определено има чувства тук. И е представен като Кралят на Жезлите. Абсолютно смятам, че а... ще направи крачка към вас, макар че имам някакви съмнения, че вие всъщност имате връзка с друг човек в момента. И може би Кралят на Жезлите всъщност не е точно неговата енергия, но. Може би имате връзка с друг човек в момента и сте си фокусирали енергията именно там. Другия вариант е просто да иска подновяване на, на връзката ви. Но това е човек от миналото, определено е човек от а, вашето минало, с когото сте имали отношение. Това е моят поглед а, върху, върху ситуацията и върху въпроса, който зададохте. Ще се радвам на обратна връзка и надявам се да съм ви била полезна.